Красен ден на месец февруари. Не такъв е бил денят през далечната 1873 година. Поводът за да се съберем тук всички е идеологът и организаторът на Българската национална революция, основател на вътрешната революционна организация и на Българския революционен централен комитет Васил Иванов Кунчев, известен като Левски, апостола на свободата, най-честният, най-достойният, най-неопетеният българин с голям уба. Да почетем неговата памет. 137 години от обесването на апостола на свободата. За пореден път Спортен клуб Левски, Столична община, Столична спортна асоциация, Български съюз за физическа култура и спорт, под патронажа на кмета на град София, госпожа Йорданка Фандъкова, ще се проведе този лекоатлетически крос в памет на Васил Иванов Кунчев, Левски, апостолът на свободата. Искам да ви кажа, че крос не се провежда тук така, ако не са и хората, които са съдействали за организацията му, като Българския спортен тотализатор, Велдер Груп АД, застрахователна компания Левски, Шалопеч Майнинг ЕАД, Метал АД, Метал Снаб 96 АД и Ари 64 АД. Официални гости на поредния лекоатлетически крос за кмета на град София, госпожа Йорданка Фандъкова. Заместник министърът на вътрешните работи, господин Павлин Димитров. Заместник министъра на Министерството на физическото възпитание и спорта, господин Иван Ценов. Господин Стоян Хранов, председател на Спортен клуб Левски. Доктор Андрей Кихайов, вице-президент на Спортен клуб Левски. Александър Кашукеев, доен на управителния съвет на Спортен клуб Левски и президент на Метал Снаб. Георги Наков, заместник-председател на БСФС. И Емил Венков, заместник-председател на управителния съвет на фундация Васил Левски. Сега имам удоволствието да дам думата на кмета на град София, госпожа Йорданка Фандъкова, за приветствие. Благодаря всички, че отново традиция се събираме къде скочи Васил Левски. Няма по-предначен от това, къде почет на този наш герой, изключително активен, даден, предал се. Това нашата вера е говорим да покажете, да изявите себе си и да покажете, че това е начин да заедете, защото ние всички разчитаме на вас. Благодаря всички, които работиха това е първия истински пълен рецепт. Това е ваша чест. Благодаря на организаторите, благодаря на спонсорите. Както се казва, времето е наше днес и от тук нататък. Давам думата на господин Стоян Хранов да открие традиционния лекоатлетически крос в памет на апостола на свободата. Уважаема госпожо Фандъкова, уважаеми господа заместник-министри, уважаеми велики спортисти на България и на света, драги участници в днешния крос, в това време разделно за нашата страна,
когато ние говорим за почтеност, за коректност. Днешното мероприятие е част от това, което ние заедно с Столичната община, с Министерство на спорта се стремиме чрез спорта да възпитаваме коректност, толерантност и честност сред младите хора. Още веднъж искам от името на ръководството на Левски и Столичната община, Столичната спортна асоциация и другите съорганизатори да благодаря на всички вас за това, че се отзовахте в този слънчев ден, за разлика от миналата година и в деня, когато е бил увиснал на бесилото Васил Левски. Пожелавам още веднъж спортсменска борба от трасето на крос. Благодаря, госпожо Фандъкова, и искам да обявя като член на Столичната спортна асоциация, че ние заедно с Столичната община на рождената дата на Левски ще организираме тази година лъски скок, но не тук на едно место, а в парковете на София. Затова, госпожо Фандъкова, така както до сега сме работили, ние сме дълбоко убедени, че заедно с вас, с подкрепата на Министерството на спорта, ще направим нещо за децата и младите хора. Благодаря. Това ще стане, разбира се, на 18 юли, тогава е рождената дата на Апостола. Вчера пропуснах по един велик шампион Александър Толов, в последния момент го видях. Един голям шампион, един голям българин, Нонка Матова, Николина Щерева Сек, медалисти от големи европейски, световни и олимпиади, разбира се. Сега венци на паметника ще поднесат венци от Столична община.